Кажи ни първо, какво те накара да останеш в Локомотив? Имаше няколко избора. Добър ден на всички. Първият избор, който ме накара да остана в Локомотив, беше това, че имаме шанс да играем европейските турнири. Откакто аз съм в Локомотив, отбора се представя доста добре и не че аз съм причината, но конкретно целият отбор и всички, които работим в името на Локомотив. Създадохме добър колектив, познаваме си и така изградихме и постигнахме добри резултати последните месеци, което ми дава оптимизъм да мисля, че ако продължаваме така, може да вземем квотата за европейските турнири. И това е за мен нещо, което аз съм играл много давна с ЦСКА и с Рапид. Искам да играя с Локомотив в европейските турнири, което ще ни даде на нас шанс като футболисти да се покажем и да видим докъде сме стигнали. И ще зарадвате феновете на Локомотив. Това е най-важното. Естествено, ние играем за тях, но както играем за тях, така играем и за нас самите, за да можем ние колкото по-добре се представяме, толкова по-добре може да се развиваме и да постигаме неща в футбола. Все пак всеки, като изключиме финансовото естество на нещата, всеки се бори за медали, за постижения, за успехи, както всеки един спортист. Ако това не е някаква цел да зарадваме феновете, ние може да ги зарадваме само с добри резултати, само с победи. Няма смисъл въобще да се зафащаме на хорото, както се казва. Искаш да кажеш, че мястото в шестицата не е само единственото желание, а просто участие в евротурнирите? Нека да ги поставим по-етапно. Първо влизането в шестицата мисля, че е реално непостижима цел и това искаме всички от отбора да постигнем, защото вярваме и мислиме, че можем да се справим с това нещо. И другото, което е, че след като влезем в шестицата, защо да не се преборим и за игра и за квота в европейските турнири. Мисля, че това е съвсем нормална цел и не мисля, че е недостижима. Естествено, това няма да бъде лесно, няма да бъде така, както си оговорим с тебе, така на думи, но трябва да се потрудим. Затова сме тук, затова се подготвяме, за да можем втори полусезон да го изиграем така, както трябва и на терена умно, за да постигнем целите си. Каза да се подготвим, да се трудим. Вече 2 седмици сте в Алания. Как усещаш ти подготовката тук? Усещам така, както според мен всички усещат. Всичко е наред. Организацията до момента е добра. Няма от какво да се оплачим. Естествено, винаги има някакви древни неща, които на лагерите дразнат футболистите, но това са на всяко едно място, всяко едно нещо. До тук всичко е наред, всичко е нормално и мисля, че върви по план според това, което ние от страната на футболистите може да коментираме. От страната на треньорите трябва да ги видите тях. Старши треньорът Едуард Тераносян след 2 контроли, които изиграхте, винаги казва, не са важни резултатите, но пък аз виждам, че има значение, когато победите, сте в по-добро настроение. Това са 2 различни неща. Естествено, той иска от нас да изпълняваме това, което той ни казва и да изпълняваме неговите задачи, за да може тук, в тези матчове, в които може да си позволим да загубим или да не играем по начина, по който трябва да играем в първенството, било то без риск или било то без определени задачи, които може да ни попречат да спечелим или да загубим един матч. Тук няма значение, защото това са контролни, приятелски срещи и целта е да надграждаме, целта е да се учиме, целта е да правиме грешки и да ги поправяме със всеки един изминал мач, точно за да дойде първенството, когато няма да имаме право на такива неща и ще е трудно да поправяме грешки, защото отборите са близко, точките са малка разлика и точно мисля, че това е целта на всяка една подготовка, на всяка една среща, да развиваме това, което вече имаме и да надграждаме нещата, които на нас ни трябват лично като отбор или като индивидуалности, като играчи. Как усещаш колектива в Локомотив? Винаги е имало добър колектив, играчите се разбирали. Сега малко отвън казват хората, че сте така на възраст, някои повечето играчи, да кажем. Това пречка ли, че са на възраст, но пък можеш ти? Интересното е, че до момента, преди да дойда в Локомотив, никога не знаех, само слушах за това, каква е атмосферата, колко е приятна, колко съвлеканата винаги има шеги, колко колектива е добър, как всички са заедно. Както съм тук, го усетих между другото и много, много приятна съвлекана. Сменил съм доста отбори, доста съотборници и съвлекани, но наистина има атмосфера. Наистина има атмосфера, която се поддържа и от старите, и от младите. Старите възикат младите отговарят на старите в добрия тон. Има уважение, има някаква граница, която се спазва, което
дава така добри наченки за една добра работа, която на нас ни е по-леко, примерно през все пак ние сме всеки ден заедно, особено тук на лагера, по 2 пъти на ден тренираме. Естествено някой може да се изнерви на някой, но колектива наистина е както трябва. Тренирате по 2 пъти на ден, каза контроли, играете, но все пак ви остави свободно време. Как го уплътнявате? Въобще хората им е интересно, футболистите извън тренировките и това, което има като занимание. Какво правят? Имаше един момент, много беше модерно, всеки да казва, че чете книги, после се появиха видеята, карти се играят без съмнение. Какво е сега модерното? Ами, модерното е... Фейсбука не споменах. Да. Той има и Инстаграм вече, има и много други такива подобни на Фейсбук. Според всеки зависи, намира някъде своето нещо, което му трябва или което е свикнал, което отбива време по начин, по който си почива. Било то някой, както ти казваш, с Фейсбук, някои играят карти, някои четат книги, някои си почива, други спят, трети са във фитнеса. Според мен всеки сам за себе си намира нещо, което смята, че ще му помогне в почивното време да възстанови съответно тялото си и ума си от физическите и психическите натоварвания и да може да релаксира, за да може да е готов за следобедното занимание или на другия ден дадената тренировка или матч или контрола. Кой ти липсва най-много от България? Може да го поздравиш чрез ефира на Дарек и чрез ТВ Локомотив? Моите близки, поздравявам ги всички мои близки, приятелката ми, майка ми, нормалните неща, семейството. На феновете, айде да не е обещания, защото трудно се дават обещания, но да бъдат ли феновете на Локомотив по-спокойни за мачовете, които предстоят след 10 на 15 дена? Феновете да бъдат обещания, то е трудно да се дават обещания в футбол, защото виждате как един път може да стават чудеса, друг път може да се сгромолясаш и не на един и друг отбор са се случвали много по-силни, много по-богати от нашия клуб и богати говоря като история, богати говоря като чисто финансови, като ресурси. Мога да кажа на феновете това, което аз чувствам и това, което аз мисля, че ще се подготвим добре, ще се трудим и ще се опитаме да дадем всичко това, което е нужно, за да може да постигнем целите си, да ги зарадваме и да ги върнем все повече на стадиона. Големи обещания не искам да давам, защото може... Аз не съм боксер или тенисист, само от мен да зависи. Колективен спорт и зависи още от около 30 човека. Така че мисля, че всички работим в името на Локомотив. Показахме го последните 2 месеца, мисля, че се представихме добре за нашето ниво, което е в България. Постигнахме доста победи, извоювахме някои исторически такива, както с ЦСКА на армията. Въобще, Левски на Гирена. Общо взето, ако вървим в тази възходяща линия, която се надявам да поддържаме и затова сме тук, мисля, че ни чака добри моменти и радостни моменти заедно с феновете. Капитанът Мартин Камбуров каза нещо като обещание, че матчът с Лудогорец за купата ще е матч за историята. Реално матч за историята, да. Защо не? Ако успеем да постигнем нещо в този матч, да продължим напред за купата. Наистина ще е историята, защото историята е такава. Лудогорец през последните години няма аналог в българския футбол. Всички имат респект от този отбор. Лудогорец, ако не се лъжа, аз дори като не бях в България, играеше добре срещу Лудогорец. Локомотив. Играеше добре срещу Лудогорец и постигаше винаги добри резултати. Не мисля, че е нещо невъзможно и защо да не се случи. Зависи от нас като отбор какво ще излезем и какво ще презентираме на терена.